В България всички разбират от всичко. Ако утре падне метеорит, ще има хора, които ще обяснят защо НАСА греши. Ако излезе ново медицинско изследване, ще се появи човек, който не е отварял учебник от 20 години, но има логика и за това знае по-добре. Само едно нещо не правим – не учим. Защото вече знаем. Българинът не казва «не знам». Това е табу. Това е все едно да си признаеш, че не си достатъчно умен. Тук се казва «аз го разбирам». Ясно ми е, тия работи са ясни. И толкова. Разбирането идва без усилие, без четене и без практика, само с мнение. Днес живеем във време, в което всеки е инфлуенсър. Финансист, защото е гледал 2 клипа за крипто. Фитнес гуру, защото е тренирал 3 месеца и има протеин. Психолог, защото е чел мотивационен цитат в Инстаграм. Лекар, защото познавам тялото си. И най-страшното е, че всички говорят с абсолютна увереност. Не с въпроси, с присъди. Отвори социалните мрежи и ще видиш как хора, които не могат да си подредят собствения живот, обясняват как се правят пари. Хора, които никога не са вдигали тежести правилно, учат другите как да тренират. Хора, които не са чели една книга по темата, дават съвети за психично здраве. И всичко това се приема, защото звучи уверено. А в България увереността е по-важна от компетентността. И тук идва моментът с най-черния хумор. Като знам какви инженери сме, честно казано ме е страх да отида на доктор. Защото ако същият менталитет е и там, не съм го учил, ама го усещам. По-добре да не питам, защото ние не сме против грешките. Ние сме против ученето преди тях. Кажеш ли на някого «учи», ще ти каже, че няма време. Кажеш ли «прочети», ще ти каже, че това са теории. Кажеш ли «така работи в практиката», ще ти каже, че в България нищо не работи. Това е универсалният щит срещу всякакво развитие. Ако нещо изисква усилие, автоматично става глупост. Най-парадоксалното е, че същите хора ще се оплакват, че няма развитие, че заплатите са ниски, че младите бягат, че държавата е виновна. Но ако им предложиш знание, умение или промяна, реакцията е защитна, почти агресивна. Защото ако признаеш, че има какво да учиш, значи досега не си знаел. А това удря егото. В България не се уважава човекът, който учи. Уважава се човекът, който спори, който е по-гласен, който е по-уверен. Няма значение дали е прав. Важно е да не отстъпва. Да държи фронта. Да докаже, че всички други грешат. Затова имаме толкова мнения и толкова малко резултати. Истината, която боли, е проста. Не ни липсва информация. Не ни липсват курсове, книги, примери и възможности. Липсва ни едно единствено нещо. Смелостта да кажем «не разбирам достатъчно», защото това изисква характер, а да си прав изисква само мнение. Ако това видео те дразни, ако мислиш, че говоря глупости, ако вече си готов да напишеш коментар, направи го. Напиши защо не съм прав, сподели видеото на някой, който разбира от всичко. И ако искаш повече такива теми, които не галят егото, а го бодат, абонирай се за канала MindLab. Тук не всички разбират, но всички имат смелостта да учат.